Ръки, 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 кики. Кики. Кики, кики, кики. Та-да! Моли, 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 моли. Кики. Ето. Кики. Руки. Руки. Кики. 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 Хора да ви кажа, че Кики е добър катарач, защото повече се държи от Роки, защото Роки се парадава, пък Кики е по-добър катарач и може да се катери доста добре. Аз съм го и хвалила и друг път, но сега пред вас снимам камера как се катери добре. Ето вижте сега. От тази бутилка се плашат, но като я махна, като махна бутилката, те са тук долу. Оп! Кики! Кики!